Уважаеми зрители, продължава моя разговор с Памбос в нещо лично. Не знам защо продължава. Всъщност то не е разговор, това е монолог. Памбос си говори. Да, аз ще да продължа, че имам проект да направя, а ти ме прекъсна пак за реклами. Но както и да ще го кажа. Защо трябва да си правиш реклама на проекта? Аз съм те покажа. Защото е много хубав. Да ти кажа. А, е, Памбос. Значи сега... Добре, няма да го кажа, добре. Не, значи... не, какво иска... Виж сега, Памбос, телевизията си има правила. Не може просто така да изстреляш. Трябваше да си има предупредил. Да си казал, Слави, искам да си рекламирам един проект. Аз ти кажа, чакай да видим според правилата тук в БТВ. Може ли да го кажеш, не може ли? Ти не ми кажеш, директно го изстрелваш. Ма това не е нещо. Просто тези всички... Това не е нещо, а е нищо. Това всичко, тези, които са завершили дуга в България, понеже искам още веднъж кипърци, гърци, които са завершили дуга в България, съвсем сериозно. И искам всичките да се върнат, за да видят колко красива е станала България, съвсем сериозно. А те къде са сега кипърските гърци, които са завършили България? Еми в Кипър или в Гърция, къде са? Не са ходили в Англия. Тези, които са завършили в Кипър на 27-29 април, ще ги гана на Боровец за един фестивал, който ще правиме на всички завършили... Тук в България, независимо с кой университет, какво са завършили... Добре, че не го изрекламира това. Да се върнат и без реклама. Вече направих реклама. Не, не, това не е реклама, ти не си го изрекламира. Така, да се върнете, да видите страната, която ви даде образование, дами и господа. Добре, Памбос, ти що обичаш България? Обичам България, защото България... Ма как, виж колко интерес, ти си роден там в Кипър, виж колко неща са ти случили, Никозия, този Омония Кипър, този футболния отбор, тренирал си всичко, още пътя ти изведнъж праса в България. И толкова аз винаги съм, с изненада съм установявал, че ти наистина искрено, истински обичаш България. Защо бе, човек? Значи от сърце обичам България. Защо? Защото България е много красива. Първо нещо... Няма такъв курорт като Боровец, първо нещо. Окей, аз съм влюбен в Боровец. Дали? Памбос, искам да ти кажа, че единственото, което не желая, да си хитър. Аз съм измислил тая дума хитрост. Не дей с мен! Не, другото нещо. Наистина има супер много хубави неща. Сланче бряг. Морето. Няма такова море. Наистина е много... А хората? Чакай, ще кажа за хората. Значи, планините, морето... Сега да не почнеш съобщаваш някакви хотели. Не, планините, морето, София, приемно всичките градове са много красиви. А хората наистина са много добри. Наистина са добри и приличаме. Много си приличаме. Защо харесваш българите? Еми, защото много си приличаме. Ние сме едно и също. Аз нямам приедно разлика кипърци и българи. За мен е едно и също. А те са ме приели примерно, и като вие сте ме приели един от вас. Аз съм повече години почти тук в България, вместо в Кипър. Така че супер много обичам България, защото ми даде всичко в България. Кипър е много хубаво да живееш там, но както ти казвам, е малък остров. Точно за това, след казармата, реших да си тръгна от Кипър, ходих на по-голем... Къде си бил в казарма? В казарма. Къде? Къде? В Кипър? Къде си бил в казарма? В казарма. 26 месеца бях в казармата, който казармата ни даде доста неща, за да станеш, нали... човек, да станеш мъж, да станеш дисциплиниран, то станеш тази да казармата и е хубаво. Каква казарма беше в Кипър? Телекомуникация. Телекомуникация, да. В Кипър. Вие там имате и казарма. Имаме казарма. Имаме казарма, не стига, че имате футбол, имате и казарма. Имаме и казарма и след казармата, защото ще ни изяде време до казармата. Знам защо, къде го отаковаш ти. След казармата ходих на по-големия остров Англия. И там вече... От Кипърския остров от Кипър кипърския... отиваш на по-големия остров, да, Англия. Ходих за да тръгна там, за да се занимавам много по-професионално с танците. И там почнах... Значи реши никакъв футбол, никаква борба, танц. Да, след като го завърши казармата, спрях всичко, забравих за футбола, за борба, за всичко и ходих в Англия, там на много на школи. И там интересното, че нямах пари. Аз ходих наистина... Кой няма пари, бе? Аз нямах пари. А ти си нямал пари, и като бях преди казармата, това, което искам да ви кажа, в Кипър, работих, особено всяко лято, поне 3 работи в Айянапа, 3 месеца. Работих, шоу правих, после менеджер на едно заведение PR, после на дискотеки и работих до края, до сутринта, за да събира пари и за да ходя да замина някъде. А като бях на 14-15 годиши в Никосия, работих като сервидиор, работих на супер много работа. И колко пари събра? Точно,
Еми, събирах, за да мога да живея, за да мога да правя каквото си искам, защото за мен е сладкото е да ти да вземеш пари, примерно да изкараш самия труд, ти парите, не да ти даде някой друг. Точно за това, хората, научаваш по този начин, като работиш на много неща, хода на един ресторан и знам сервидиора как се чувства, защото аз минах от този пет. Знам, примерно, в дискотека как се чувствам, барманите, всичко. И точно за това обожавам, примерно, имам респект към всичките професии, всичките хора ги обожавам, като работа, работа не е срамота. После като бях в Англия, почнах да работя в един ресторан. Като какъв? Грецки. Грецки ресторан? Грецки ресторан, нали си от Кипър? Е, грецки ресторан, грецки танци. Най-добрите певици, Хачиянни, Анна Виси са кипърци, сега какво говорим? Анна Виси кипърка? Анна Виси кипърка, да. Аз се познавам, между другото, но не знаех, че е кипър. И в Англия, между другото, ходи и му викам, човек, на този год имаше ресторан, искам да танцувам, памбо, нямам пари, какво да им дадем? Виж сега, значи, ходих с един друг приятел, научих му сиртаги, зеймбеки го, мейнбеки го, това, и чаши на главата. Аз му казвам. Какво значи чаши на главата, бе? Чаши, слагам чаши на главата. Защо си слагаш чаши на главата? Това е кипърски национален... Танц с чаши на главата. И 15 чаши на главата. Значи гърците чини и вие чаши. Слушай сега. Значи, и аз му вика, просто идваш след втората чаша и ми слагаш пари. Цак, на третата пари. И това има традиция на всяка чаша да слагат пари на главата. И колко глава, чаша слагаш на главата? На 15. Много 15, пари събираш, бе, човек. Да, и тези пари, господин Станислави, тези пари, между другото, ги използвах от понеделник до четвъртък. Имаше дни, които нямаше какво да ям. Но ходих на танци поне 2-3 часа на ден по 5 лири. Нали, 2-3 часа на ден. И имаше наистина, идваше сряда, четвъртък. И казвам, какво направя сега, на танци или на ядене? И имаше дни, които не ходих на ядене и чаках петък да стане, за да хода на ресторанта, да ям и да дацувам, да събера пари, за да хода на танци. Как? Ти тогава се влюби в латино танци? И тогава правих, нали, латино танци, всичко. И един приятел ми вика, извинявай, че просто съм толкова емоционален, че искам да става. Не, не се притеснявай, няма проблем. Ти изправ си колкото аз седнал, така че няма проблем. Е, стига е. Добре, окей, шегувам се. И един приятел, който учеше тук авиаз, за да видиш какъв гъзмет имах аз, за да се запозная с България. Един приятел тук, в който учеше авиаз, му беше последната година. Авиаз, да кажа, това е предишният архитектура. Да, Виаз, ми вика, памбо, оди в България да вземеш диплома за висше образование, което е най-важно. Тук ще остане само един танцор, а там ще ходиш в спортната академия, която много ги обижава. Спортната академия е една от най-добрите в света. Да вземеш диплома, висше образование по треньор по танци, по учител по физическо възпитание и там ще имаш диплома вече, нали? Няма да си само танцор. И точно това ме накара да дойда тук в България. Добре, как лесно 96-та година. Скудички, извиня. Как лесно сменяш държавите така? В Кипър, хоп, отиваш в Англия, после отивам в България. Това трябва да си космополитен човек. И въпреки всичко, след като така лесно взимаш подобни решения, да, сега си в България и казваш, тук е моя дом. Да, защото 96-та година, като дойдох тук, нали, почнах да правя си станции. 98-та година, която ми беше 20 години и център. Уй, извиняй, реклама беше това. Нищо. 20 години школа, да. И научих толкова, научихме, нали, влизаха толкова много хора да танцуват. Защото, както казах и в начало, танца... Сега продължават ли да идват хора да танцуват? Да, естествено. И още повече, а сега идват и децата им. Защото разбират колко хубаво. Имам супер много хора, които се запознаха там, се жениха там, а сега идват и децата им на танци и продължаваме. Защото танца на господин Станислави е магия, танца е здраве. Като може да танцуваш, нали, това ти е... промени се, наистина ставаш по-добър човек, защото само си с тази музика постоянно танцуваш. И дойдох тук, нали, ама проблемите тук почнаха от кубинците, между другото. Като ходи в една дискотека и ме гледаха начало 97-ма как танцува. Как кубинците, бе? Аз нямам проблеми с кубинците. Чакай. И викат, ти не си един от нас. Кубинците. Ти не си един от нас. Кубинците в България казват, ти не си един от нас. Защо танцува си с нашите жени тук? Понеже аз всех, нали, чики-чики ми ги фрики танцувах. И защо танцува си с нашите жени? И що път да не танцуваш? Ти можеш. Да, и ще ти чупим крака да не можеш да танцуваш.
И тогава дойде един приятел, който беше диджи, тогава Шейни, който му благодаря още веднъж и казва, момчета, наистина, това е наш човек и така, нада, така. И не ми правиха нищо. Българина е направил българ. Така, че между кубинците и кипърците няма проблеми. Да, да. И продължих да танцувам и тогава, нали, почнахме да преподавам на хората, даже без пари, на хората преди дискотеките да влизат, да се забавляват така. Да знаят как да танцуват. Да знаят как да танцуват и как да влизат в ритъма. И отворих след това школата 98-ма и като, за да не ми каже никой нищо, ходих в 3 месеца в Куба и живеех наистина като кубинец, просто за да усета тази красота, тази магия. Това нещо, което се казва салса. Защото салса за кубинците, нали... Чакай, имам кубинец тук, чакай да го питам. Кубинец, приемаш ли го този човек като... Приемаш ли? Добре. И ходих точно 3 месеца, за да усета. Даже ходих пак почти без пари, защото... Къде, в Хавана ли беше? В Хавана, да. Колко време живя там? 3 месеца. За да научиш меренги и салса? Салса, да, за да науча салса. Едни приятели музиканти, нали, бяха в Кипър, майка му живеше в Куба и той ми каза, нали, ходи там. Аз го платих за 3 месеца апартамента, нали, който... Бри, не ме занимай с тия глупости сега. Както и да е. И всяка вечер ходих навън, нямаше школи там, нямаше това. Аз ходих навън. Куба? Няма школи в Куба. Абе, няма. Няма Кубинец школи, има ли школи в Куба? Няма школи по танци. Няма школи. Казвам, и ходих там и сядах там на Малегон. На край брежието. И сега вече ето това ми правеше. Хората нямат пари, хората нямат друго приятно, може да гледат отсреща Майами, да кажат колко хубаво Майами. И да влиза един оркестър, примерно 2-3 музиканти и да свират салсата. Това, което караха всичките да забравят за проблемите, да забравят за парите. Ние да сме забравят, така тук с чалгата. Влиза да ги няма чалгата. Да забравят за всичко. И да почнат наистина да танцуват и да се забавлява. И това ги остава така млади, енергични, здрави. Следващата песен подозирам, следващата, че е нещо да, с салса. Да, естествено. Когато за си Куба. Бил в Куба. Да, Хавана. И тогава си харесал... Хавана. Хавана. И тогава си харесал някаква песен, призвял салса. Си нещо. Да, Чан-Чан. Чан-Чан. Имаш ли маестро? Имаме, разбира се. Ще танцуваме ли? Аз няма да танцувам, ти си танцувай. Прави си каквото искаш. Гледам, колко бенце подготвят нещо специално да направят. Значи излиза майстора на салсата при нас, Йордан Йончев. Той е салса майстор. Гледам майстора също на китарата. Каква е тая песен, Евгений? Buena Vista Social Club. Чан-Чан се казва песента. Buena Vista. О, това е велика група. Поздравявам всичките салсероси, всичките обичат салса, всичките, които танцуват и които не танцуват, да почнат да танцуват. Що ме гледаш мен? Защото ти трябва да почнеш да танцуваш. На танцувай си с мен, да пенеш много голям, между другото. Много велика. Имам газмет на президента да танцувам. Добре, как се казваше, Евгений, тая песен? Чан-Чан. Чан-Чан, сложно име. Заповядайте. Куко Бенд, Сосиете, Сайшъл Клуб, Чан-Чан. Yo no lo...
Направо си го представих, сериозно ти говоря. Направо си го представих как ти си там, в Хавана, и да, как придобиваш тази емоция от тая музика, влюбваш се в нея и след това се връщаш в България и се срещаш с чалгата. Да. И наистина настрегна се с тази песен. И точно това, господин Станислав, понеже и аз бях беден. Танците могат да кажа на хората, че въобще не е скъпо удоволствие. Примерно, аз продължавам и си с на час. Не е реклама, която правя, просто... много ефтино, защото танците са за всички хора. За всички хора са танците. Почва да танцувате, дами и господа, това е за здраве, за... А най-вече да танцувате при памбус, дами и господа. Не, надацувате навсякъде, където и да намерите, защото имаме навсякъде след 26-та, след първия танцувай с мен. Месечни карти. А? Не го чувам, кой говори. Месечни карти дали има? Месечни карти, това да не е фитнес, бе. Тук да не правим реклама, бе, Господ говори да му говори. Не е за реклама. А това не е в месечна карта, така или иначе. Има хора, след вашето предаване, на 26-та, след вашето предаване, има насягаде в България, има салса. Ходете, почете да танцувате, дами господа. И след Куба се върнах тука. И почнах, нали, продължахме да танцуваме насягаде. Благодарение на медиите, първо нещо, благодарение на медиите, на предаванията, стана толкова популярен танц салса с тези карнавали. Помниш ли като имахме карнавалите? Стана супер много популярен и хората вече супер много танцуват. Наистина, на Балканите ние сме първата страна тук в България, която има толкова много хора да танцуват. Супер много хора да танцуват и благодарение на медиите, благодарение и на шоуто на Слави. И сега продължават ли хора да... Продължават още повече и продължават и децата им да танцуват. А преди имаше, нали, основно повече жени. А сега идват и мъже, и жени. А това е всичките... след Истанбулската конвенция. Абе, остави Истанбулската конвенция. И след това, господин Станислави, на 26-та, нали, след тези танцувай си с мен, най-много, съвсем сериозно, най-много ми направи впечатление турнето, което имахме заедно. Значи това, след като обиколих насягаде, ходих и в щатите по 3-4 месеца, ходих и насягаде танцувахме. По конгреси, като сме почнали да танцуваме от 2003-та, почти всяка седмица имахме конгрес. Ходихме и до LA, Нью Йорк, насягаде по Европа. Най-голямо и най-настрехващо, което ми правеше впечатление всяка вечер и се вълнувах толкова много, беше турнето, което правихме заедно. Защо? Защото, приедно, излизаш пред 20 000 човека и танцувах, нали, тази прекрасна песен на Борис Ортариски, който ми остана в сърцето и все още хората танцуват на тази песен. Борис неко знае, че танцуват, ама хората танцуват и се радват и се забавляват с тази песен. И излиза тази песен, който... И хората виждат салса и разбират вече какво е салса. А защо се вълнува толкова, като казваш? Турнето, на което го поканихме, Евгений? Защото беше невероятно. Наистина. И хората... Прино... Не искам да ти правя четки, затова не искам да ти кажа, че си велик. Не искам да ти правя реклама. Просто ти си много голям професионалист и всичко, което хванеш, нали, си е всичко на ниво. Както на Dancing Stars, който правихме заедно, си с много по-нисък бюджет, а ние бяхме супер, си с супер много голям рейтинг от другите телевизии. Коя песен, Евгений, следваща? Сядай, бе! Да. Коя песен е следваща? Разбира се, защото те обичам. Защо да те обичам? Искам да изпълним тая песен, аз мога я обичам. Ще пееш ли? Не, няма да пея, Борис си пее. А иначе ние с Кукубен тази песен, след като правихме Survivor, тогава с Евгений решихме да направим тая песен. Точно така. Да и с Кукубен. Заповядай, Борис, е специално за памбус, като прекрасен спомен за памбус от участието му в нашото турне тогава. Памбус беше страхотно. Специален поздрав за тебе, това парче. Заповядайте. Казваш, че съм луд.
беше Пабе!